Започваме, нали? Готови сте? Let's go! Ready. Здравейте, приятели на Late Night Podcast, с вас е Ян. Здравейте от мен, готини хора, аз съм Борис Мадолев. Здравейте, аз съм Ралица. Това е Рали. Гост. От миналият епизод ви обещахме, че ще ви докараме една красива млада дама, с която ще си поговорим за спорт. Нали така? Съгласни сме всичките в момента. Аз и за други неща ще си говоря с нея. Да. Започваме с спорт и след това вече ще се насочим на... Да, ще има препратки покрай него, защото това е много обширна тема, която зависи на къде ще залитнем. Mm-hmm. Трябва да започнем обаче от някъде. Аз предлагам да е с представянето. Да, точно така. Аз бих поискал сам да се представиш. Сама да се представиш, с какво се занимаваш, от колко време и така. Загатнахте в предишния подкаст, че в момента се занимавам с фитнес. Uh-huh. И главно съм фитнес треньор и съм балет Мага Данс. Uh-huh. Добре. Шоу на Слави, да, малко по-различно, но пак е част от физическата активност, дейност, разбира се и сериозност на нещата. Uh-huh. В спорта съм всъщност от цялата си съзнателна така възраст, защото на 5 години бях, когато влезнах в залата по художествена гимнастика. Uh-huh. Влизайки естествено, това е за да малко да се окрути тази енергия на едно много бурно дете. Uh-huh. Прекалено хиперактивно, с никакви амбиции да става златно момиче. Uh-huh. Но така, стичайки се обстоятелствата в позитивен, естествено, за мен вариант, прекарах 12 години съзнателни в този спорт. А всъщност, кое те насочи да отидеш да избереш художествената? Ти ли я поиска или някой те подбутна в случая? Не знам колко е било мой избор. Сещам се, че в детската градина мина моята треньорка и раздаваше от тези бели лищчета, в които да ги занесем в къщи на родителите си. Mm-hmm. И реално те си правят един такъв подбор на малките момиченца, тези, които са избрани с това лище да се приберат, ако имат интерес родителите да, да ни заведат директно в залата. Аз не разбрах. Дават ви да рисувате нещо? Не, лищата с информация, че съм като избрано дете и подходяща да практикувам този спорт. Да, треньорката е огледала кои деца са подходящи. Добре, влезнала там. Да. Сред подходящи. Реално моята майка ме заведе в залата. Тя е треньор и тя по художествена гимнастика. Значи избора е бил рано. Да, ясно е била. Да, всъщност малко по-късно започна да го практикува тя. Сестра ми също е в момента треньор по художествена гимнастика тук в София. И така стартирах. На 5 годишна възраст, на 17 я приключих. Доста време, между другото. Да, наистина доста време. Била ли си на състезания? Предполагам, че си... Разбира се. Mm-hmm. Разбира се. Минах всякаква и тинейджърската си възраст, да, нали? И всичките детски години, които тогава много се сърдих, че... Че тренираш. Да, защото гимнастиката е много тежък спорт, който взима, но и дава много. И не като останалите спортове, понеделник, сряда и събота. Там си всеки ден. Всеки ден. По 5 часа. Така бяха нашите тренировки задължително. И лишенията са брутални. Преди, точно така, преди турнири и състезания, вече са и малко повече часове. Стоим в залата. В зависимост какво трябва да се свърши. И няма зелено училище, няма рождени дни. И ако другите са събрали да играят пред блока, ти знаеш, че си на тренировка. Ти вече си изиграл всичко. Да. Но не мисля пък, че съм и била дете, което ощетявам. Аз намирала съм и своите моменти, вечери, така, събота, неделя, да отида и пак малко да се заиграя, да, с децата пред блока. Имам го като съзнателен спомен, че се е случвало. Да, пак съм била ощетявана до някаква степен, но... Но в крайна сметка... Аз съм си го взимала повече и в комуникацията, в залата с момичетата. Ние израснахме заедно, в крайна сметка. Ние влезнахме по едно и също време
И минавайки цялата тази възраст, и минавахме... Да, заедно. Вие реално се опознават. Да. Ама то това е, че... И аз мога да релейтна на това нещо горе-долу, защото аз, нали, цял живот съм тренирал футбол. И точно... Така, точно. И смисъл, постоянно тренировки, постоянно, нали, трябва да се прибирам, нали, когато на другия ден има матч или пък тренировка. Но пък това, което каза, че понякога си намирала моментите. Да. И точно тези моменти са били най-яки, защото ги е нямало. А когато всяка седмица и всяка, нали, всяка седмица по 2-3 пъти имаш някакво излизане с приятели, някакси не го оценяваш толкова много. Да. Цялото нещо. Аз си го оценях, аз 30 години си излизам. Точно да ми каже, че всъщност аз мога тотално да ви опонирам, нали? Защото аз 30 години си излизах. Ами не, защото аз спомня, нали, примерно, ако трябва да спъл някой приятел, не ми се случваше много често и такъв съм супер развълнуван, нямам търпение да дойде това. Малък празник. Да, точно все едно имам рожден ден. Да, да, разбирам го. Малък празник. Особено имайки преди, че все пак до някаква степен, защото в моето семейство не се практикуваше спорта, не беше, но се гледаше. Много обичаха всички да гледат спорт и аз бях така също запален по това да гледам спорта, не да го практикувам. И всъщност доста така съм следял и художествена гимнастика и всякакви олимпийски и не такива спортове. А защо аз художествената гимнастика? Невероятен спорт! Защото съм човек, който харесвам, когато печелим награди, печелим медали, чувствам се с приповдигнато настроение от това. Художествената гимнастика е едно от местата, в които нашата страна така се изявява доста на високо ниво. В момента сме олимпийски шампиони. По-голям от нас. Моля? Да, като по-голям от нас имаш наблюденията. Естествено, че имам наблюденията като по-голям от вас. Няма никакви проблеми да, да ме базикате за това. Все пак съм най-красивия тук, така че няма никакви проблеми. Така, след тези забежки искам да те попитам, пак нещо свързано с художествената гимнастика. Кой е така най-запомнящия се момент от цялата ти кариера? Момента, в който така си се почувствала най-изпълнена от удоволствие, че тренираш, че го правиш и виждаш де-факто плодовете на своя труд. Ми със сигурност не мога да го събера. Няма събирателно до един. Да, mm-hmm. Защото той е съвкупност от много. Mm-hmm. И всъщност тази колористика на изминатия път, реалното, ако трябва да го категоризирам, това е. Изминатия mm-hmm. път и всъщност от състезание до състезание има огромна разлика. Няма значение ранга на самия турнир. Mm-hmm. Но когато има провала на едно състезание и същевременно да се умееш да се хакнеш, yeah. да се пребориш със себе си и тотално нищо общо на следващото, този успех личен, mm-hmm. да си победиш психиката, може би това е. Mm-hmm. Защото аз като дете имах огромен проблем преди състезание. Едно бяло платно. Mm-hmm. Много обичах тренировките. Само извинявай, непосредствено преди състезанието или започва от някакъв момент? Непосредствено преди, непосредствено преди да. Състезанието. Реално вече в по-съзнателна и голяма възраст разбрах откъде идва това и този страх е точно тогава. Това, което си говорихме преди да започнем подкаста, е когато се чувстваш неподготвен. Ако знаеш, че всичко е бетон, разбира се, малък шанс, но не разчиташ изцяло на късмета си, тогава излизаш, дори си позволяваш тази осанка на две идеи с по-голямо самочувствие. Mm-hmm. Да не го мислиш толкова. Те вече са автоматизирани движенията. Да, mm-hmm. да. Но пак... Който излиза от рускините, но не... Те винаги ходят с тази осанка. Рускините са най-добри, да. Между другото. Е, бихме ги тази на олимпийското. Бяха най-добри, да. Бяха добре, най-добри. Добре. Защото аз от майка ме запали по това нещо. В смисъл, да, аз съм го гледал. Аз съм го гледал с майка. Човек, аз съм го гледал с майка. Ама не съм го гледал, защото ми е интересен спорта, заради жените, които участват вътре. Главно. Главно заради това. И дали ще падне от градата, се чудех, нали? То това е спортната, да. И е много, наистина, смисъл, като, само като се загледаш малко по-внимателно и разбереш, нали, елементите, които се случват вътре и направо си кажеш, добре, как, колко пъти са го правили това нещо, за да го правят с такава прецизност? Стотици. Хиляди. Стотици хиляди. Да,
начина по който излизат, могат да си го позволят, защото наистина са стотици. Mm-hmm. Те спят в залата, те живеят в залата, mm-hmm. те могат да го правят и го правят. С дневниците, mm-hmm. висим се на главата и случва се, няма-няма. Mm-hmm. Няма-няма. Mm-hmm. И дори тези 5 часа, сега връщайки спомени назад, не бяха достатъчни. Но бяхме 3 клуба. Ние имахме mm-hmm. график, разделение на самата зала. Mm-hmm. Това беше крайно недостатъчно. Mm-hmm. 5 часа крайно недостатъчно. Крайно недостатъчно. Добре. И до мен ми е много интересно, защото съм гледал, нали, някакво представление, да. И някакво момиче прави невероятно представяне, обаче примерно прави някаква супер миниатюрна грешка и това нещо и коства, нали, по-високото място. Как си ги приемала тези грешки? Зависи и от правилника, нали. Да. Защото, да. Много ни е субективен спорта, но се стараят, вкарвайки нови правила относно на всеки 4 години се сменя uh-huh. съдийският правилник, да бъде по-разбираема и гимнастиката за публиката. Uh-huh. Когато е имало такива грешки, бях дете, което много голям критик uh-huh. към себе си. И до ден днешен това също е много голямо предизвикателство да заглуша този вътрешен шум и монолог. Да, често, доста е трудно. Да, и много се смеем и аз се шегувам със себе си. Чакай, че съм в момента си вдигам скандал и след малко спирам да си говоря. Да, защото... Това е много добро. Това е шегот. Да, спирам да си говоря за няколко часа, защото не издържам. Да, но и всъщност съумявайки да приема, че състезание, момент, късмет, шанс е, ами да си работила ралица. Mm-hmm. Толкова си работила, нормално е да се случи. Имаш късмета, че не е погром mm-hmm. и помилане. Защото съм имала и такива. Излизам mm-hmm. си и забравям съчетанието. Wow. И как се измъкваш от това нещо? Не се измъквам. Не се измъкваш, или? Тази минута и 30, които минават, са час и 30. Не свършва тая музика и това съчетание. И не знам какво съм правила. Ти импровизираш някакви неща, не знам, предполагам. Само си спомням, че смених доста от елементите в съчетанието си. Да, това се замислих. Сигурно почваш да правиш елементи, които ти идват на... Нали, просто е така на дефолт. Къла, по дефолт, да. И почваш да ги въртиш. Тренерката ти в този момент цяло тя знае. Мама. Да? Правиш, човек. Между другото, в духа на това, което вчера говори Ян, за критичността на родителите и как много те от тях не са критични към децата и много пъти ги... Гледали сме го и ги подстрекават, нали, им казват колко са добри всъщност без да се справят. Как се отнасяше твоя треньор и родител всъщност? Беше ли искрен към те? Поощряваше ли те? По какъв начин трезво. Той те мотивираше? Изключително трезво. Mm-hmm. Тоест, няма смисъл от това да се спестява истината, от това да има въздухарски истории, от това да има изпадане в крайности. Нали? Тоест, много добре. Трябва да знаеш къде си, колко, как и защо. Когато е вкъщи си е мама, когато е в залата отново е мама, но е и треньор. И не е задължително да се държи някаква такава огромна цензура, такава превзетост, фамилиарниче. Yeah. Uh-huh. Не, в никакъв случай. Максимално искрени са били моите родители към нас. Със сестра ми. От много малки комуникираха като към възрастни. Uh-huh. Всеки проблем е поставен на масата и е изказан на езика на възрастните. Нищо не е крито от нас и това всъщност е огромна услуга много бързо да израснем. Тоест да бъдем запознати от живота. Да, живота, как се случва и по какъв начин. Няма значение, че сме деца. Трябва да бъдем наясно. О, да. Доста е здравословно от малък. Здравословно, нали, да... и много лоша услуга правят всички тези родители на мама и на тати, момичето, момчето. Да. Пак бъдете специални, нали, деца за родителите си, но... Да, прекаленото поощряване... И там идва и цялата тази работа с социалните мрежи после. От това да се взимаме насериозно, нали, и социалната мрежа, допълнително изграждайки един uh-huh. фалшив образ,
всички тези деца, после прераствайки в зряла възраст и личности, забравят. Те всъщност не знаят, губят се, не знаят кои бяха и кои са. Uh-huh. И започват да, това оглеждането отстрани. Сръмнението. Какъв съм днес? Да, uh-huh. кажи ми. Щом имам лайкове, много съм вървежда. Uh-huh. Нали? Yeah. Аз съм инфлуенсър и имам то. Здравей, аз съм инфлуенсър и имам 150 000 последователя. Това ми е визитката. Uh-huh. И това е водещ мотив. И всъщност и така се завъртат нещата. Но хората, които реално са в спорта и се занимават професионално. Време е за реклама, хора. Както знаете, имаме Patreon. Заедно с Рали, след като приключи този подкаст, ще запишем отделен подкаст на тема взаимоотношенията между мъжете и жените. Много ми е интересно заедно с Борката да чуем мнението на Рали за синьото, червеното хапче, за това какво тя мисли като цяло по повод цялата тази нова вълна, която се задава и в България. Така че ако искате да ни подкрепите и ако са ви интересни такива теми, тъй като в този Patreon вече има доста подкасти, които сме качили от това как да процедираме на първа среща, на втора среща, в леглото дори, как да си направим социалните мрежи, че да бъдем привлекателни за женския пол, така че хора. Как да говорим с една жена, да се притесняваме. Има абсолютно всичко, така че ако искате да ни подкрепите, ако са ви интересни тези теми, в първият линк в описанието на това видео ще намерите нашия Patreon. Отивайте, абонирайте се и подкастът продължава. Са обвързани от много мънички. Няма как да се случи това нещо, защото първо, те на много крехка възраст им предстои да се сблъскат, да отидат на състезание. Да. Нали? Uh-huh. И оттам започва клик, хакването, първото притеснение, преборването. Uh-huh. И се тръгва по един много прекрасен, цветущ, труден път, в който да трябва да се съобразяваш, да трябва да бъдеш дисциплиниран. Дисциплина, да. И да бъдеш адекватен. Mm-hmm. Защото в залата няма. От това първо да слушаш, огледално да върнеш информацията, която ти е подала треньора, mm-hmm. да се умееш да го направиш и... Да, много препратки като има към живота. Е, точно е това с треньора, което каза, нали, много хора някак си подхождат винаги с тяхното его. Примерно, какво ще научи от този човек? В смисъл, кой съм аз, кой си ти. Mm-hmm. И точно е това его им пречи да учат, защото те никога не са се доверявали на някой напълно за даден процес, който да им каже стъпка по стъпка, прави това, това и това. И ще видиш, нали, че имаш някакви резултати. Това много хубаво каза. Това е едно от нещата, които постоянно съветвам нашите нови клиенти. Едно от първите неща е всъщност трябва ми се довериш на 100%. Mm-hmm. Точно. И както не стане ли връзката така, между точно. Доверието? Mm-hmm. Нали, може дори някъде да те подведа и да не си сигурен в процеса. Нали? Тоест визуално ти да смяташ, че аз ще допусна грешка. Но има и ми доверие. Има то, и доверие, то, защото ще те изведа на... Точно това е и нали, моят треньор и на Ралица треньорите. Нали, винаги са допускали някакви грешки. Разбира се. Обаче това е нормално като сте екип да допускате грешки и да се опитвате да ги преодолявате по някакъв начин. Опита. И комуникацията, mm-hmm. и подхода. Ако е имало правилния подход, защото пък тук има и елементът на детската педагогика. Точно така, да. Ако е един добър треньор, който се умява да прецени какъв подход психологически към това дете сега така да процедирам, така да комуникирам до тук, при някой може да действа градивно, при друг да го досрине, mm-hmm. а ако при някой метода казарма, това е единственият начин, в който mm-hmm. да го събереш. Точно така. Нали, действа по един начин. Мен, примерно, това ще ме отблъсне, ще вдигна гарда mm-hmm. и ще кажа, няма да слушам, почвам ти правя напук. Mm-hmm. Нали, е това да ми го провокира отвътре. Да. Просто нали, си такъв да човек. Да не ми го вдигаш, нали, да не ми го провокираш, тогава моята треньорка, не мама, mm-hmm. Много добре знаеш, имаше този път към мен. Чисто вербално, mm-hmm. психологически. Имаше тази комуникация, но той е и химия. Той е и химия. И като приемеш образа на треньора като икона, mm-hmm. и втори родител, да, доверието се случва. Така. Върви се.
И е много важно наистина да намираш подхода към различните хора. По проста причина, че аз наистина буквално, пак от тренерска гледна точка ще го кажа, имам абсолютно индивидуален подход към всеки един от клиентите. Аз първите 1-2 месеца, ето тази връзка за доверието, за да знам какво ги мотивира. Едни се мотивират от хард атака, други се мотивират от съвсем обикновени похвали, нали, когато са се справили с нещо малко. Точно този педагогически подход, според мен, е едно от 50 до 60% от успеха на това да бъдеш треньор на, говоря, обикновени хора. Аз не съм, нали, треньор на някакви... Дали на... не е повече? Ами, аз като жена, за успеха... Не, аз като жена, може би, да, го виждам. Не мога да преценя на този етап. За сега ще кажа 50-60% от успеха, защото все пак и физическата отдаденост е много важна. Нали, може всичко да е 6, обаче той като не си изяжда протеини, не си вдига штангата в крайна сметка и физическото действие го няма, няма да се случат нещата. И нещо друго, нали, от спорта, което може, нали, да позиционираме в живота, точно самата дисциплина и това да разчиташ на себе си. В смисъл, когато знаеш, че трябва да отидеш на някакво състезание и да го спечелиш, нали, отиваш първия път, може и да не го спечелиш. След като не го спечелиш, нали, твоя треньор ти казва, че не си се справил как трябва. Това е, първи златен мотив, може би. Точно така. И на другия път отиваш и вече си подобрила нещата, които трябва да подобриш. И знаеш, че просто в живота е абсолютно същото, в абсолютно всеки един процес. Да, точно така. Нормалният човек се научава да поема отговорност в тинейджърска възраст, тук се случва на изключително крехката, да. 5-6 годишна възраст. Mm-hmm. Това да знаеш, че носиш отговорност. Това да знаеш, че трябва да се стегнеш, трябва да се събереш и трябва да го направиш. Точно. Интересно, как ли се подхожда към едно дете на 5-6 годишна възраст, наистина за да му обясниш, че трябва да се стегне и трябва да се събере. Честно да ти признам. То някак си става като на игра. Така ли става или по някой път? Много естествено става. Да. Много естествено. Ага. Защото сега, виждайки и процесите покрай децата на сестра ми, на майка ми, влизайки в залата, първо преминавайки през подготвителна група, нали, пред мен израстват дечицата, които влезнаха, бяха много мънички, прекрасни бебета. Сега са тинейджърки, те са млади дами. Да. Но как се умя тази зала да ги съхрани? Uh-huh. Огромна услуга. Огромна услуга са им направиха родителите им, че ги оставиха в залата. Дали водещия мотив е било просто 3 часа забавачница? Няма значение. Факта, че те останаха в залата, това ги направи прекрасно възпитани млади хора. Много им взе, но според мен повече им даде. Това да изградят приятелства, които знаеш, като семейство, екип, бетон. Други неща да ги вълнуват много повече и да са така акцент на деня. В които, ами, ценностната система става хай. Да, да, много се променя всичко, човек. И да имат морала, да имат този инстинкт за срам, за това, което виждам в моите, ай аз като една леличка. Ама да, верно, ти да съм. Стига, бе, леличка. Ти си най-малко от тук в момента. Да, в никакъв случай. Ами, но доста така безпринципни са. Младите. Мъничките. 12-13 виждам, че съвсем различен е подход към живота и изцяло със сигурност доста, доста по... Пример, който получават. Атрактивни, казвам. Но са и много по-умни, между другото. Смисъл, аз много обичам да си говоря примерно с някакви по-малки хора, защото научавам доста от тях като цяло. За това как възприемат самият живот, ако щеш. Мирогледа им е много различен. Така, така върви еволюцията. Всяко следващото поколение е по-добро от предишното. Някакво да си го говорим. Това, само като това винаги, нали, с когато сме си го говорили с Яр, може да си... Ти сега и по твоето детенце ще видиш новите диамантни деца. Абсолютно, абсолютно. То е... Страхотни са. Наистина са страхотни. И разбират някакси от супер малки. В смисъл, дори не трябва да им обясняваш някакви неща. Те вече разбират, когато им говориш някакви тъпоти и когато им говориш нещо, което е реално. Той ме заключва. Най-голямата грешка е да подхождаш към тези деца, като към деца, напротив. Да, точно. Е, разговаряйте с тях, като към възрастни
И точно виждайки сега аз с моят племенник, който е на 3 години, точно когато се държа към него като с възрастен, тогава има най-голямата свръзка. И той се чувства... Той вече се чувства равен. Защото егото и аза на тях им е изградено вече както почват да говорят. Това и аз това щях да споделя. Нали, на брат ми, жена му, сестра и си има дете. Не знам каква ми се пада. Чакай, дай пак. На брат ми, жена му, сестра и си има дете. Бълдъзата. Бълдъза ли ми е? Ами не знам какво ми е. Не знам. Честно, точно е така, като си говоря с малката, в смисъл, те като си говорят с нея и тя въобще не ги слуша, буквално си е в някакъв неен свят. Обаче аз като започна да, нали, да си говоря с нея, си говоря съвсем нормално, нали? Не е примерно като на някакъв идиот. И тя така седи и ме слуша, нали, започва да си говори, да ми споделя някакви неща. Защото уважаваш нейния свят. Да, точно. Защото той е нейн и е прекрасен. И не е нужно да бъде подценяван. Да, да, да. А някакси те, нали, по-възрастните искат да я вкарат един вид в тяхния филм. И коловоз. Точно така. Рамката, доброто старо забравено. Не, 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 не. Тези деца изобщо... Това е много стар хардуер, който изобщо не позиционира на тези деца. В никакъв случай. Яко е, че и ти си го усетила и ти, нали? Защото аз наистина съм останал точно с такива впечатления. Наистина е... Много е интересно. Аз дори въпреки, че сега той 7 месеца, реално още не ме разбира, но когато му заговоря по нормален начин, не по ония лигавия. Защото сега трябва да съм честен и аз от време на време го хващам и го смачвам с лигня и малко такива тъпоти, но когато му заговоря сериозно, ние имаме от време на време така, заедно в моменти, в които говорим сериозно на различни теми, трябва да ти кажа, че човек погледа му се променя. Ако щеш ми вярвай, той така... Като на възрастен човек. Да, изведнъж застава, спира да си цока бибата по този детския начин, изведнъж застава и съвсем сериозно си ме гледа по най-нормалния, обикновено се едно си го комуникирам с теб. Развиваш, и е страхотно това. И това го опитах още като беше на един месец. И спря да реве и за 4 минути, я така седеше и ме гледаше в лицето без да мигне. На един месец. Много яко. Да. И после влезе жена ми и тя, защото не можеше да разбере, нали, този начин на комуникация. Аз, примерно, като и казах, че съм си говорил с моето дете от 2 години, тя е така, ще ме гледаш като аз реално. Всички ми викат, че имате момиче, ще имате момиче. Не, хора, знам, че ще имам момиче, аз си комуникирам с него от 2 години или по някакви канали и начини. Но те не можеха да ги разберат тия работи. Това е една друга тема. Да, друга тема. Хайде да не влизаме. Магийки, да. Друга тематика и препратка. Но все по... Виждам, че в хората, които се опитват да го заглушават, нали, точно този глас, дойде време, в което не бива. Съгласен съм. Дойде време, в което не бива и в което гласът ти носи много дивиденти. Много, много дивиденти. Ако го заглушаваш, единствения губеш си ти, приятелю. Абсолютно. Просто ще имаш повече монолог. Вътре ще се караш повече със себе си офиса. Да, може би. А тя е много изтощителна тая матрица, която достатъчно, особено динамиката в София, живота, нали, те кара да си в постоянен стрес и кортизола да дрънче в главата. Онзи ден ми попадна едно видео на Джим Кери, което изгледах. Беше кратко 2-3 минути. Но той, не знам дали знаете, в последните 10 години изпадал няколко пъти в депресия. И той седна и разясни за една минута какво всъщност е депресията. И започна от там. Deep rest. Депресия. Deep rest. Тоест е... нещо, от което тялото ти се нуждае. Тоест дълбока почивка. Кога се случва депресията? Когато ти постоянно заглушаваш вътрешния ти глас, който ти казва какъв да бъдеш и за какво си предназначен. И когато ти не изпълняваш пътят, за който си дошъл на земята, за да бъдеш предназначен, тогава тялото ти има нужда от deep rest, депресия. За да си в почивка. Ние целите сме едно подсъзнание. Въпросът е колко е под, остава под. Точно така. И реално даваш превес на мозъка, на съзнателния ум, който той винаги държи нещата под контрол. Но този контрол, който да ти даде уж, нали, привидната сигурност. И откъде идват стреса и депресията, когато
подсъзнателно имаш подтикът за едно. Точно и така. Дава с ума, да, и с логиката трябва, mm-hmm, нали, да направя нещо друго. Правиш го и да знаеш, че си изневерил на себе си. Да, и губиш баланса. Просто загубиш ли баланса, вече отиваш в желанието да бъдеш, нали, да си депресиран и да си в тази дълбока. Аз имам и друга така опция, която мога да предложа за депресията, когато се взимаш прекалено на сериозно. А, да тупнеш от високо ли? Ми не, просто когато се взимаш прекалено на сериозно и си мислиш, че твоите проблеми са най-важните на света. Единствените. Да, да, когато не си даваш сметка за това, че имам супер много хора, които буквално си мечтаят да са на твое място. Ами, то това мисля, че да, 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 разбирам. Замъгляване на кръгозора. Ами, просто ако нямаш правилна перспектива за живота, примерно ако си израснал в семейство, в което сте супер богати, никога не си имал никакви проблеми, някакси твоите проблеми винаги ти се струват най-големи и най-тежки. Докато, на какво наблюдаваме при хората, които имат по-бедно детство, които, нали, не са имали чак толкова много щастие в детството си, след като порастват и започват, нали, да придобиват някакви неща и да изграждат примерно семейство и работа и кариера, те някакси са много по-щастливи от този факт, че успяват да го постигнат. Да, да, да. От наградите, които живота им предоставя. Много по-устойчиви са. Uh-huh. Както и децата, които са спортисти, защото на тях постоянно им се е налагало да се преборват. Провали, и със себе провали, си, да. Да, трупайки uh-huh този опит, става като една мека глина пластилин, в която това... Основата е uh-huh все по-бетон, все по-стегната. Точно, да. И се гради. Колкото а не повър... е пясъчна uh-huh кула. И тези хора, дали е депресия или просто е началото на срещата с реалния живот и трудностите в него. Uh-huh. Точно. Възприятията uh-huh са и за тях наистина си е трудно нещо, защото кога е трябвало да се понапъни и да се извади от зоната на комфорт. Uh-huh. Но ето пак е една лоша услуга. Точно, абсолютно. И е, затова мисля, че е важно всеки човек да тренира. В смисъл, независимо в каква възраст си, дори цял живот да не си тренирал, да си на 30, на 40 години, трябва да започнеш и да тренираш, ама сериозно. Защото на каквато и възраст да си, когато започнеш един спорт, ти колкото повече увеличаваш това ниво, толкова по-големи грешки или как провали ще имаш по пътя си и ще трупаш точно е тази гъвкаво, за която ти говориш, че ставаш точно като пластелин към трудностите. Да. Уху. Да разбереш, че няма проблем да се провалиш, няма проблем да спечелиш. Някои победи са много по-сладки от други. Уху. Едно е да излезеш на състезание, от две да станеш първа. Да, да. В днешно време става доста често това нещо. Чакай, че се сетих за нещо, което се смях миналата седмица. Що? Кажи. Ви, както и да... Ви гледах един пичага състезател. Излиза с купа, супер щастлив съм, старах трети от трима и някак си ми беше... Именно, смедал съм, нали? Да. И друго е, когато знаеш, че в крайна сметка доста ти е коствал тази подготовка. Mm-hmm. Няма значение, влизайки в този спорт, в този процес, дали ще бъдеш най-добрия, ще се случи тази добра развръзка, да имаш шанса, да имаш таланта, нали, да станеш професионалист. Uh-huh. Въпросът е, че съзнателно започваш да поемаш отговорност. Започваш uh-huh да се изграждаш като личност. И... Мога да те върна пак малко към художествената гимнастика, че малко се ни стана сериозен разговор. Кой ти беше любимия уред? Къде се чувстваше най в свой уред? Без уред. Без уред. Шегувам се. Е, не е. Беше най-сигурно, най-спокойно, защото ето тогава е било мотивът да проявя танца в себе си. Mm-hmm. Тоест всяко съчетание, което измисляше госпожата, с него разказахме история. Mm-hmm. И винаги подбираше музиките, които най-добре да пастват на темперамента ми. Mm-hmm. И много обичах да я разказвам тази история. Бях най-артистична, нали, имах това спокойствие да не мисля за уреда. Има, разбира се, много други компоненти, които трябва да бъдат mm-hmm изпълнени,
но правих с най-голямо желание, защото щом харесваш съчетанието си и го играеш с такава любов, няма как да не се получи и на състезание. Но въжето, може би, беше един от уредите, защото аз бях много скуклива. Имах тази пъргавина и ми се отдаваше техниката с уред повече, отколкото с тяло. Въже и обръч. Въже и обръч. Въже и обръч. Ясно. Добре, а след... Да, да, интересно ми беше само последно да попитам. Ти си била индивидуален състезател или... И ансамбъл. И ансамбъл. И ансамбъл. И ансамбъл. Обичах ансамблите много. Така се научих да не бъда само... Самостоятелен да, играч. Да. И мотива на този нарцисизъм, който предразполага и моята зодия овче. Вселената да прилича, не... Овче, така. Да, вселената да не се върти само около мен. И да знаеш, че там трябва да бъдеш абсолютно бетон, защото иначе издъмваш всички. Да, това е... Още по-голяма отговорност. И съм била и капитан на различни ансамбли и в крайна сметка много ми харесваше. Много ми харесваше да играя в ансамбъл. Интересно, повечето хора, нали, не харесват да са отборен играч, по-скоро харесват, нали, индивидуалния спорт, защото всичко си зависи от тях в крайна сметка. Да, но... Аз не съм сигурен за повечето хора, извинявай, че те прекъснах, защото, примерно, давам за пример себе си, аз съм отборен играч, аз харесвам повече отборните спортове и обичам да се раздавам за колектив, отколкото да играя за себе си. По принцип говоря за хората, които са спортували реално, смисъл, за повечето хора предпочитат това, дори футболисти. Примерно предпочитат някак си индивидуалните спортове, защото когато си в отбор, колкото и да си тренирал, каквото и да си направил, ако има някой човек, който не се е подготвил поради някаква причина, целият отбор пропада и ти такъв, нали, дал си всичко от себе си и в крайна сметка си загубил. Така, от тази гледна точка. Така, абсолютно съм съгласен с теб. Добре. А след това, след като завърши... След като излезнах от различни обстоятелства, приключих с художествената гимнастика, много случайно всъщност стана прехода към леката атлетика, защото аз излизам на 17 години от залата. И имам един изграден режим, в който ако не съм на училище, аз не бях в спортно училище, бях в нормална гимназия и за мен беше нормално да съм на тренировка целия ден. Да съм събрана и да си науча за 2 часа и да легна, защото съм първа смяна. Или пък обратно, ако съм втора смяна, знам, че пак трябва да се науча за час и половина. Да съм много такава продуктивна, защото ставам сутринта и съм на тренировка до училище. Това в НСА, нали така? Не, преди да бъда студент. Да, преди да бъда студент. Цялото училище, цялото ми училище. От първи до 12 клас. Да. И ако другите излизат и са по дискотеки и си правят такива планове, аз изобщо не се включвам в този разговор. Но това не си в плановете. Да. Но това не ме правеше аутсайдер или тази загубенячката. Не, в никакъв случай. Просто аз отстоявах и те знаеха, че за мен това е, това е закон. Той е част от мен и... Винаги е достойно за уважение, когато човек следва целта си. Да, и... уважаваха го. Уважаваха го. Когато, между другото, това е нещо, което казвам, защото по някой път клиентите ме питат, ма добре, сега като някой тръгне да ми казва как да му откажа. Водим и такива разговори. Директно казвам, когато аз имам цел, моля те, ако ме уважаваш като човек, трябва да уважаваш и целта ми. Няма кой да ти откаже по този начин, да бъде наранен от това, че ти му отказваш излизането, когато го поставиш по този начин въпрос. Така че аз изпомням, че в моето училище също имаше няколко спортисти, които на ни се занимаваха професионално и всички много ги уважавахме. Наистина много ги уважавахме. Така че това е наистина, в живота е достойно, когато човек следва целите си и не е за подценяване това нещо, приятели. Да, то ти просто сам можеш да си отстояваш позицията, като си спортист. Точно, на по-високо ниво. Никога не съм го така навирала в очите на моите съученици. Никога не е било изпъквано, изтъквано да го... да е било с някаква полза и... Да, афиширано, да. Не, в никакъв случай. То просто се случваше натурално, независимо дали съм в нов клас, дали съм с нови учители. Разбира се, просто
като личност и като човек, то вече ти е така израстваш. Mm-hmm. Да, точно. Вече си с тази осанка и профил на лидер. Mm-hmm. Няма какво да стане. Абсолютно да. Мога, защото аз, примерно, винаги съм бил нърд. Имам предвид, интересите са ми просто били такива. Обаче аз никога не съм бил аутсайдер, нали, в където и да съм. Но винаги, нали, съм си бил нърд с някакви мои си интереси, къде никой не ги прави тия неща. Но са си твои. Да, точно. Но са си мои и са достатъчно, mm-hmm, да, интересни за мен, за уважение. Mm-hmm. Когато ставаше въпроси за дискотеки, нали, вече като по-голяма седми, примерно, не седми, добре де, и 6-ти, и 7-ми, и 8-ми клас, много рязко, тотално много обичам да сменям тази тема, защото аз... Шпим ли кафе след малко? Как да им обясня, че моят вечерен час е... Колко е? Ами, так, правилото беше, почне да се стъмнява, абе, тъмно ли е, трябва си вкъщи. Mm-hmm. Зимата е и ми съжалявам след училище, нали, излизайки в 7.20. Сигурно си мразила зимата. Нали? Лятото на 9 часа, празник. И да. Така до 18. Айде 17, 17 и половина, тати, така, тайничко беше доброто, ченге, да навием мама, mm-hmm, за първата ми дискотека. И то след едно състезание, пак ансамбъл. На колко си била? 17 и половина. Отида на дискотека с ансамбъл с момичетата. Mm-hmm. До тогава... И как беше? Помниш ли първото усещане, като влезна в дискотеката? Защото аз помня първия път, като бях. Да, те знае. Аз не хора. Ами... Мен ми е, знаеш кое ми е интересно? Защото сигурно си очаквала момента. Нали? Било е тръпка, очаквам... Да. Покри ли момента очакванията? Не, нали? Не. И това ли е? Да, да, да. Не сме изтървали много. Защото винаги си с това вътрешно усещане, че много си ощетен. И пред всички тези години, е, това ли сме, това ли са правили? Тие салфетки. И ху! Тия салфетки, ако знаете как ги впърляме нашите бухалки, по-ясно е. Да, да, да. Това ми напомня на момента, когато за първи път правих секс. Тогава първоначално ли, като не си правил секс, си мислиш, че това е нещо. Да, и аз си мислих. И след това... Добре, не съм малко по-висок, не съм малко по-мускулен. Помислих, че нещо се промени. Да, помислих, че нещо се промени, имам преди бабата отсреща, но продължаваш да ме гълчи нещо и да ми се кажа. Викам, нищо не се промени. Искам да ми разкажеш и нещо. Със сигурност си преминавал през много тежки диети. Това е за художествената гимнастика, това е, нали, един така... Не, художествената гимнастика нямах проблем. Аз бях от децата, които... като метаболизъм бях от клощавите, нали, мъчица. Много се яде, но не пълнеех. Е, 5 часа тренировки на ден, смисъл... Не, защото съм виждал гимнастички по половин яйца да им дават на ден. Значи, съм чувал. Гимнастиката, това си е проблем. Mm. Но проблем, като кажем... Ох, много е дълбока темата. Защото... Сега виждам, че и не само гимнастиката е този проблем. Треньорите са старата методика, които не желаят да се апгрейднат. Mm-hmm. И да работят с млади специалисти, които и да го приемат, че глад и крос. Трябва да го изкоренят това нещо. Mm-hmm. Тази методика, че ябълка и краставица, това, нали, което е било по байтошо време. Mm-hmm. Вие тотално унищожавате състезателите си. Нали? Да. Вие сте... Той е под... Да, да, разбираме за какво става въпрос. Но там ти си продукт. Това развива не си и, състезател. Развива в мен огромен проблем. Mm. До такава степен, че може би това е моята най-голяма спечелена битка в живота ми. Няма състезание, няма турнир. Mm. Няма проблем. Това да се умееш да минеш процеса и да кажеш... Айде да се опознаем, айде да го решим проблема и да започнем да живеем много. Опознаване с тялото, нали? Тоже. Ами, не само. Не само. Хранителните разстройства трябва задължително да се пребори с главата си. Да, да. И това може би беше първия мой клик. Това на колко години?
ми в леката атлетика. След леката атлетика ми се случи. След леката атлетика. Когато започна фитнес, предполагам преди или? Да... Аз защо? Да, но скажи го, ако искаш. Да, да, да. Любовта ми към фитнеса и изобщо към цялата тази сфера, малко или много е заради това, че съм се насочила аз самата да търся отговори, които знам, че това не е правилният подход, нали, да трансформирам тялото си. Абе, не може. Аз случваше се огромен катарзис, преминавайки от гимнастиката в леката атлетика. Първо, те като спортове са много различни. Нали. Аз бях изключителна атракция, момчета. Ви представяте ли си, нали, една гимнастичка, лобувайки шпайкове, как се бяга? Така, като Лебедово езеро с шпиц. Да. Хората така отстрани стоят и гледат, защото аз загрявам като гимнастичка. Аз бам на шпагат. Бам, така. И те стоят и гледат на стадиона, нали, те правят стречинг, но до тук. Но аз трябва да се подзагрея, защото тези стави, те вече са по различен начин. Само аз и знам. И в някакъв момент, как се случи този преход към високия скок, просто трябваше да се науча да правя нещо различно от това да съм в залата. Така или иначе, излизайки от нея. Не знаех какво правят другите хора, принципно, след училище. Но знаех, че трябва да продължа да поне да си поддържам тонуса и фигурата. И си спомням, че моят учител по физическо ми каже: Рали, той беше треньор на стадиона, ако искаш, ела да се раздвижваш на стадиона, да си бягаш за себе си. Много искам да те запозная с тогава треньора на висок скок. Защото той виждаше, че потенциално имам тази взривна сила и този глезен, който е изключително, да, просто да те запозная. И така аз уж и на шега, само за да поддържам тонус фигура, запознахме се. Ела да опиташ. Да, ела да опиташ. Те тогава правиха техника с момичето, което тренираш там. Само, ей така, на шега, пробвай да видиш дали е твоето. И сещам, че тогава бях скочила една височина, на която тя вече като година тренираше и правиха техника. За мен беше цък. Да, без проблем. Това беше височината? Помниш? Не. Не. Но той реално тогава видя, че тук има потенциал. И могат да се случат нещата. И ми зададе въпроса: ти можеш ли да бъдеш сериозна и да идваш всеки ден на тренировка? Дали мога по да бъда часа. Сериозна? Да, по час и половина. Дали мога да бъда сериозна? Да. И за мен този преход изобщо, може би съм имала 2 седмици, без да бъда състезател в нещо. Ясно. Да. Беше прекрасно, защото пак следващата цел, знаеш, подготовка, прехода. И така, малко по малко по малко. Опознаване с този спорт, навлизане в различна методика. Дойде време за НСА, дойде време за смяна на треньора, за съвсем различна подготовка. Доста хард. С страшно много лагери. Прекрасния Белмекен. И много пътуване. Не съм била и студентката, която първи курс. Късай. Не си била. Не. Точно тогава бях най-съсредоточена и най-отдадена във високия скок. Все пак моята треньорка Венелина Венева все още скачаше тогава. И реално аз и бях нейния първи състезател. И много пътувахме. Ние се прибирахме за много къс период в София и пак се тръгва на лагер. И аз съм научена от дете, че треньора е втори родител и думата му е закон. Но тази цялата свръхамбиция, лична, не родителска, не треньорска, личната, и да почнеш да се сблъскваш с да не разочаровам и този треньор, и очакванията, какво ще кажат другите, нали? Да, и да. Тези състезатели, и така. Всички тези катарзиси неимоверно избиват на някъде. Трансформацията с тялото, сещам се тогава, че имаше някакъв проблем
хормонален, защото килограмите вървяха нагоре и надолу. За първи път тогава се сблъсках с тая битка. Mm-hmm. Какво се случи? Примерно за месец 12 кг. Дум. Нагоре или надолу? Нагоре. Нагоре. 12 кг ти. Тарада дум. Вау. Да. Направо е така, поглеждайки се, викам, Ралица, това ти ли си? Това е бизон. То всъщност е било подплатено с допълнително консумация на храна. Да. Аха, не. Или някак си по-натурално се случваше и тази... А? Така натурално. Натурално баници. Натурално баници, аз не разбирам. Да, с омега-3. А добре, а после изведнъж... Ето точно това, тук се започна, нали, добре дошла, welcome to the jungle. И в някакъв момент трябваше сега да започна да се опознавам с моето тяло или пък с този процес, където другите в залата се тормозиха толкова много години. И защото за мен това беше темата му. И се сещам, че съм имала лагери, в които... Много тежки, дворазови тренировки, но съм примерно на салата, пиех оцет, за да ми... Да не ти се яде. Да не ми се яде и този да убива апетита. Или пък само на ябълки, крайности. Да, крайности. Крайностите, няма да изпадам в подробности. И почваш да ставаш роб на кантара. На кантара, класиката в жанра. И това, естествено, храната да че се превърне в лукс и в мания. Какво развива това нещо? Емоционалното хранение. Да. Нямаш търпение да че свърши състезателния сезон. Ей, сега се убих. Да. Както е все едно момчетата, момичетата след... Но след бодибилдинг състезание. Ето и просто всяка седмица, прямо неделя, като знаеш, имаш на чит дей, защото аз също съм имал хранително разстройство. И такъв цяла седмица гладуваш на 1200-300 калории и дойде неделя 15 000 калории. Да. И това всяка седмица. Аз си до ден днешен не знам как си свалял тогава, ама... Да, бях стигнал... Да, вестник факт е, съм снимките, покемон, формата. Да, много зле. И такъв след това тя, на мен лично ми трябваха горе-долу година и половина-две, за да мога отново така спокойно да си борава с храната, без нали да се притеснявам, че ще преям. Защото ти го имаш този страх винаги. Дали сега, ако отида някъде, ще преям? Въпроси към двама ви. Как успяхте да се справите с това нещо? Какъв беше ключа, точката на бифуркация, която... Оп, готов съм, справих се. Това е нещото за мен. Първо... Давай, Ралица, ти. Ти? Еми, това е дълъг процес. Първо да осъзнаеш, че имаш проблем. Че това не е упражнението на йогите, като се наедеш, научиш ти прочистиш стомаха, а ти имаш проблем и това се нарича булимия. Да. И че имаш проблем с това да съвсем замъглено съзнание и изобщо никаква правилна възприятие към храната и цялостно да. Да се страхуваш от това нещо да го направиш. Не за прияждане. Да се храниш. Да се храниш. Имало за моменти, в които си така... Добре, сега след тази... Ай, ще хапна тази пържола и после ще съм само на ябълки. И хапвам пържолата и отивам. Ето, краката. Веднага. Издух се. Да, веднага си мислиш. Стича ми за краката. Бедрата са ми вече по-големи. Ми утре, ако имам кантар, ще ми кажа, че пак съм качила. В смисъл, там става едно много голямо обсебване и ад в главата ти е. Ей, така. Да. И става едно замъгляване и... Абе, сериал, филм. Не знам към кой жанр да го причисля, обаче знаеш, че е лукс да се нахраниш. А като се храниш, то ме е лукс. Като за последно. Да, като ще се точно, случва, като давай за последно. Събирала съм погледите мъже, жени. Наистина го изяждаш. Стига. Да. И особено, нали, като си по-малка такава и си викат как така. А ти си бездънна яма в това време. Абсолютно. Аз съм мислейки се наистина къде. Как съм поправила това нещо? И аз съм се чудил също. Един килограм баклава. Турска. Се сещам, че така започнах.
Той ми е споделял за някакви неща, където аз наистина не мога... И аз не мога да си обясня факт, как че се събирали в мен. Буквално. Наш минал клиент, аз тогава разбрах, сега няма да споменавам име, човека ми каза за преяждане. Значи как е започва? 5 големи чипса от Raffles. Mm-hmm. Огромни пакети. След това минава на 5 от най-големите пици на тая бързата верига. А след това минава през поръчка на няколко менюта KFC и финишира с една торта. Да. Аз не мога наистина да си го представя. За мен това е малко. Да, и за мен това е малко. Да. Виж как не е впечатляващо. Сериозно? Да. Сериозно? Да. Сериозно? Да. Това, аз наистина... Аз си поговоря по-друго. Да, ама не, поговорете си сега. Защото... Не, реално, защото аз примерно съм изяждал по 15-20 хиляди калории. Да. В смисъл това. Да. И това е всяка седмица. Не е примерно някакъв и ексцидентен случай, това беше планирано. И аз лично се прекъснах това. Може 15 000 калории да ти ги събера в примерно 2 кг храна. Разбираш ли? 2 кг храна. А това няма са... Няма как да ги събереш 2 кг. Но с течен шоколад, с мед, с такива неща ще ги събера горе-долу. В много концентрятки е такива работи. Да, да. Докато примерно това примерно са 15-20 000 калории в 8-9 кг храна. Как се разширява този стомак, за да побере тази, това количество? Нямам представя какво се случва и как. Наистина толкова много... И то глада, не знам при теб как е, но аз съм бил е така, смисъл, правя вече 15-20 хиляди калории. Не, аз вече нямам такъв глад. Правя 15-20 хиляди калории, вечерта ми остават е така, помна точно този момент, 3 торти наредени, нали, парченца торта, сядам пред компютъра и такъв почвам да ги ям, обаче нямам място. Нямаш място. Обаче искам да ги изям. Да. В смисъл, много искам да ги изям. И отивам, повръщам и си продължавам. Вечерта продължава, да. Освобождаваш и пак. А като освободиш, ставаш двойно по-гладен. И мога съм случай, в който нали, инсулиновата кома. Бум! То това да. Да. Като удари инсулина и се преспива. Ти знаеш, че имаш още сладко, как няма да си го доизям. Как така ще спя? Си губя времето аз. Или нямаш време, нямаш търпение да станеш сутринта, да там в неделя, за да започнеш да ядеш, нали? Какви идиоти сме отстрани? Какво нещо е не, много ти е тъпо знаеш, това, да. За храна и трепериш от щастие, че отиваш да си купуваш или че чакаш тази храна. То живота ти се върти около не това. Не съм съгласен да. С това, че сте идиоти, защото реално давате пример. Имала съм календар и обратно броене. Остават ми толкова часове, толкова дни, толкова секунди, свършвам последното състезание. Убих се. И знаете ли какво правих? Винаги, когато бях много гладна и много ми се ядеше нещо, аз се намирах в магазин и ходих и си купувах сладки неща. Имах един сак, в който си ги трупах там. Към след за един ден. Един ден. Мале, този сак свърши за 2 дена. Не един, 2 дена, защото той е огромен. Представи си, този сак, вафли, сникерс. Да, да, вярвам ти. Вярвам ти. Всички тези лакомства, боже, ужас. Да, да, да. И после чувстваш мега зле. Смисъл на другия ден е... Гледаш само ни опаковки в цялата стая. И то как се чувстваш на другия... Целия си умазан. И на другия ден все едно имаш някакъв... как му се вика, като си препил. Продължаваш? Махмурлук. Все едно имаш махмурлуки и така всичко те боли, подпухнал си от всякъде. Е мега такъв грозен. Медена тъпитка се божеш ти, той едвам се божеш, защото... На... Като мечопух е така. Мечопух, да. Като човек бил 115 кг, наистина това ми е интересно, в интерес наистина. И си двойно по-гладен за тия неща. Ако е останало нещо задължително, се довършва, за да не се минеш. И... Това, което аз съм успял нали, да направя, за да го преборя това нещо. Да, разкажете за преборването, защото е, реално, сигурен, просто хора, да, които изпитват да, същото нещо. Просто си дадох някакъв период, в който да се храня нормално, без да целя в това нещо, да имам някакви резултати или да постигна нещо. Това беше периода, в който вече там бях с моята приятелка, когато си купувах чизкейкчета, защото нали, бърката на базика, че когато сме се запознали, нали, аз такъв си купувам чизкейк и така нататък, просто искам и си казах, няма да се ограничавам, за да може да ги нямам тези нали, дни, неделя, в които преяждам. Тя ли ти помогна? Не, не бих казал. Не. Аз съм си помогнал сам. Аз съм човек. Смисъл да е била като водеща мотивация. Със сигурност си имала. Нали? Със сигурност, защото, нали, когато живееш с момиче, малко или много искаш, нали, да бъдеш много по-добра версия. Да, точно така. И да.
И в така смисъл просто си дадох такъв период, година, година и половина, в който, нали, не съм преяждал. Определено имаше моменти, в които пак бях гладен, но аз тогава започнах да следя калории и знаех, че примерно аз съм гладен, когато дори съм изял 3000 калории. Аз поддържам на 2500. И знам, добре, Стояне, вече, нали, си изяде храната, даже си преял малко достатъчно, нали. Това вече не е, как да кажа, когато имаш знанията и когато имаш усещанията за тялото си, вече става много по-лесно. И затова всички хора, които, нали, имат този проблем, аз лично съветвам хората да се научат да броят калории, знание, да знаят какви макронутриенти приемат. Това, този процес се случи горе-долу за 1-2 седмици, не повече. Да, ако станеш опитан в това нещо, да. Да. Mm-hmm. Така че всеки може да го направи, ако имате, нали, някакъв такъв проблем с това нещо, просто се учите да броите калории и това и с времето се научавате как да боравите с храната. Това е нещо, което исках да откроя, защото бях сигурен, че го кажеш, без да сме говорили по тази тема. Знанието, предполагам, че и при теб, да, то е изиграло решаваща роля. Да разбереш какво да вече искам ти носи. Да, знам. Да, искам да искаш знам. Да знаеш. Да, да искаш да знаеш, точно. Да. Uh-huh. Невежеството не е оправдание. И продължавайки да тлачеш в този, нали, процес и проблем и да очакваш, че някой ще те измъкне, в никакъв случай няма да случи това нещо. Няма сила на света. И най-добрият специалист и професионалист и треньор, да, ще ти даде знанията наготово. Ако не желаеш и не си готов да чуеш, няма да го направиш. Нали? Дай и вода на жадния да пие. Когато... Така. Процесът е да искаш да седнеш, да разбереш за какво става. Първо, защо се е породил. И то е, нали, като една стълбица. Няма проблем, че се е случило. Случва се. Mm-hmm. Много хора намират утешение в храната и е най-хубавото нещо, което това е хормон на щастието, ги удря дрънко, само единствено под тази форма. Няма проблем. Случва се. Но след като се случи, какво правим? Ето тук отделя, нали, от съзнатите хора. И когато зачувъркаш навътре в дълбочина и започнеш да намираш знанията, да откриваш и да ставаш все по-компетентен, почват да се избистрят доста елементи. И реално, добре, с тези знания, хайде да не спрем до тук, време е да ги и приложим. И след тях да започнем да видим дали има разлика в ефект и до кога е той. При мен обаче, дори да имах тези знания, случваше се да се държа в някакъв определен период от време и сякаш после пак се връщах в нулева позиция. Тоест няколко пъти си водила битката. Да. Това е нормално. Когато съм била самичка. И обаче този клик при мен дойде, когато освен, че водещ мотив беше човека с когато бях тогава. Първо да си кажеш, стигни се, защото не заслужава този човек, нали, да води, да, той ще го мине този път с теб, но те го се преживяват двойно по-зле. Те се притесняват. Той не го заслужава. А ако не за себе си, нали, и я нямаш тази любов и подкрепа към себе си, поне дай първия водещ мотив да е той. Това беше супер, нали? Интересно. Това беше супер, защото аз тогава разбрах, че имам проблем с себе си и че това е самосаботаж. Огромен. Да, точно самосаботаж. Самосаботаж. И как се случи в момента, в който бях токуда и стоях на преглед с госпожата диетолог и тя усетих, че тя стои и ме слуша. И аз си обяснявам някакви неща, нали? И така, и така, и това, и това. Като познания, в никакъв случай не мога да кажа, че съм невежа и че виждам, че тя ми трябва до толкова, колкото да й оставя 90 лева и да ми даде рецептата за лекарството, което... А ти си пила някакви лекарства? Да, тя ми изписа антидепресант, в което аз започнах да ги пия. Сещам,
че тогава тотално обръгваш от емоции. Ти ставаш един, ходиш до робокоп. Си викам, сега. Това не решава проблема. Това само ти дава... Замаскира го. Абсолютно. Спира ти звука. Да. Но аз ставам потенциален абонат. Нали, абонамент, в който като ми свърши блистера, трябва да отида пак. Да. Нали, плащам си рецептата. Това не решава проблема. Това е само отлагане във времето. Значи тези лекарства са правили така, че ти да не изпитваш някакви емоции, нали така? Да са ти по-притъпени един вид. Да. Защото реално тя го отдаваше си точно. Е... Да не изпадаш в емоционално състояние, в което да прибягваш към тази храна. Да, защото това, нали, е запълване на дупка, да, по принцип. И според мен това е масово. Така се решават проблемите. Те не се лекуват, те се замаскират. Отлагане във времето. И с това отлагане във времето хората се пристрастяват към точно към това усещане и е много по-удобно. Да, то е удобно. Супер лесно е така. Но това е лесното решение. Аз разбрах, че това е лесното решение. И мога, ако реша, мога да го тлача с години. Няма значение, че има някакви странични ефекти. Но в крайна сметка ще дойде видов ден и отново ще трябва да се изправя с истината в очите. По-добре, нали, освен... да трябва да премахвам зависимостта от този антидепресант и да знам вътрешно, че аз живея с това нещо. Да реша битката веднъж завинаги сега и тук. И че това... Аз знаех, че не съм аз, когато съм под неговото влияние. Да. Права добре, линия. Добре, че си го усещал. Права линия. Онова слънчевото момиче, експресивността, нали, цялата тая емоция... Мързи ме да се напрегна, да се усмихна. Нали? Много е гадно. Ама ти осъзнаваш ли колко спорта ти е помогнал да се справиш с този проблем? Защото реално ако ти винаги... Самонаблюдението и осъзнатостта. Точно така. И защо да знаеш, че това сега е отговорно само единствено на теб. Пъдете и само ти можеш да, да го спечелиш. Анализа, да. И че това е... огромна подготовка за огромно състезание. Това е най-голямата битка. И се сещам, че скъсах рецептата и казах. Само като чух, тя ми каза, Ралица, ти си се предавал, момиче, ти си отиваш, нали, ще трябва да спасяваме. И аз, излизайки от нейния кабинет, си бъдам, какво ми говори тази жена? Къде ще ме спасява? Къде съм се предала? Към тази жена да ми казва, че съм се предала в никакъв случай. Скъсах си рецептата, знаех, че то си имаше схема там, по която се стартира самото лекарство. И обратен път, естествено, не можеше от раз да се спре. И аз казвам, дай да видим дали пък не може да се спре от раз. Еми да, не се спира от раз. Това го слушай. Да. И трябваше пак да се стартира, за да се спре подобаващо. И си казах, не, аз не съм ходещото хапче. Нали, никакъв случай. Аз съм си аз и дай да видим сега какво толкова ще ми търни в главата и да се допитам, да се поразгледам. Със сигурност има и като моите истории, и като мен. Много жени са така. Много мъже са така. Така е. Много хора са така. Няма проблем, че се е случило. При мен е състезателната амбиция, нали, да, свръх. И започнахме един процес, в който да се науча първо да изговарям нещата безцензурно и да споделям. Не съм, че не съм извънземна луда, това, че ми се случва, няма, нали, да го споделя на глас. Това е най-лошото при мен, че всичко беше вътре. Навътре. Навътре. И реално човека до мен е готов. Той е готов. Той минаваше с мен това нещо. И между другото опитвах се да го скрия. Не, много бързо го разпозна, защото вече имаше опит в подобното нещо. Каза, няма, ще се справим, давай. Глупости. Всичко ще е вред. И само защото го каза, това беше най-водещия мотив. И си казах, да. Подкрепата реално доста ти е помогнала. И когато имаш тия слаби моменти, може би той много правилно...
знаеше кое как да предотврати или така да се справи с този слаб момент. И да, че реално не е слаб. И че реално да седнеш и да хапнеш на почивка и нарочно да ядем така на тази почивка е супер нормално. Okay. Uh-huh. Да. Yeah. И спокойно, събуди се утре и пак ще сме на диета и пак ще ядем чиста храна. Видя ли са, че не си гръмнала и видя ли са, че няма нищо страшно. Нали? И процеса на обратно. Към приемането на храната като на необходимо жизнено важно. Mm-hmm. Да. И че да, той не е тя не е мой враг. Да. Не е мой враг. И когато ти се хапва, хапни си. Нали? Mm-hmm. Но тогава той беше на мнение, че последното нещо, което трябва да предприема е да съм на тази диета, която е супер строга и фиксирана. Тоест един вид подготовка за състезание. Mm-hmm. Не, в никакъв случай, защото пак се изпада в тази крайност. Да, винаги изпадаш някакси. Да. И затова имаше такъв един процес, който е за възприятията. Mm-hmm. Ако някой ти се намира в подобно състояние в момента и няма човек до себе си, може да се обърне към човек, който е преминал през този процес и да го сподели, за да чуе той по какъв начин би се справил. Mm. Винаги вярвам, че изговаряйки ги на глас проблемите, хората със сигурност ще препознават и ще си вземат от тук малко, там малко и ще си направят една своя собствена формула, която всъщност тя е най-реална. Точно така, да. Истината не е винаги нещо, което си чул само единствено от някъде, то е съвкупност от много истина. Информация. И разбира се. И по този начин аз тогава, когато мина това време, обръщайки се назад, си казах, много съм благодарна. Много съм благодарна. За това, че си го преминала. Ами да, преминавайки толкова много знания, толкова много така събирателни образи, ситуации, опции надрупах, че реално аз отключих една любов към това да премина в следващата сфера. И това да искам вече от общи знания и компетентност да стана профи. Mm-hmm. Това ми харесва. Това май е моето. Нали? Mm-hmm. И знаеш как да помагаш на хората, защото ти реално си имала почти всички проблеми, предполагам, които един точно трениращ така може да има. Със сигурност има много момичета. Знам го. Просто живота става все по така много строго съден с тези социални мрежи. И всички искат да бъдат най-веща така форма на да на съпълня себе си потенциал. Да, суета. Uh-huh. Водеща. Знаех, че има момичета много, които там някъде чакат и имат нужда. И си викам, това трябва да го правя и ще помогна на всички тия момичета. Не е бил водещ мотива, малек кинче ще изкарам. Не, в никакъв случай. Знаех, че това е хоп, първа мисия. Опция, в която длъжна съм да вляза с двата крака. Същата причина, поради която, защото се препознавам тук с нали, попрището, в което аз се намирам, с именно същата причина. Нали. Преборил съм се за втори път, защото два пъти се боря. И след това вече огромното желание да помагаш на хора, които са били точно там. И са точно там. Аз това не един път съм казал, че искам да помагам точно на хората на ръба. Тези, които да минат в добрата страна, своята добра страна, както бях и аз, и както и на мен ми беше помогнато. От него, от разбира се, и от други хора, за което съм супер благодарен. И сега това е и моята цел. И е водещо. Водещо. Не е, наистина, не е кинтите. Хора, това беше от този подкаст. Мислим да го приключваме, тъй като започваме да си говорим за взаимоотношенията между мъжете и жените. Заедно с Рали. На мен ми е много интересно да чуя нейното мнение по повод червеното хапче, синьото хапче и какво тя мисли за тази нова вълна, която се задава, нали, в България. Така че, вие нещо като последни думи. Ще чуем какво харесва, надявам се. Какво не харесва, какво може да се извадите като изводи. Говорим и тази тематика. Да. Старо забравено, просто с ново име, наречено. Но, Ян, къде ще го чуят и кога? А,
в Patreon. В Patreon да се абонират, но ние сега ще направим отделна реклама. Направете ни богати, моля ви се, хора. Трябва да ставаме богати, ако обичате. Сега. Да. Това беше, хора. Ще се видим в следващия епизод събота. Чао. Чао.